Здравейте, приятели, аз съм Боби, а това е Стар Репортърс. До мен е Ники Илиев. Здрасти, първо. Здрасти. Значи, имам един въпрос, ще бъда много директен. Защо коментарите към нокаут са повече негативни, отколкото положителни? И се надявам да не го отреча, защото мисля, че масово така твърдат хората, макар че ти си режисьор и участваш в него, и жена ти участва и така нататък. Аз съм режисьор и съм сценарист и съм продуцент по някакъв начин, така че отговорността е изцяло върху мене, няма как да се оправдая с нещо друго. Ами да, доста от коментарите бяха негативни, за съжаление, но как да кажа, други хора заобичаха филма. Аз очаквах до някъде това да се случи, защото исках да направя по-различен филм, който да отразява мен и да поема доста рискове. Доста хора не ги разбраха. Аз честно казвам, го възприемам като най-добрия филм, който съм направил. Повечето хора в България не го възприемат така, но понякога човек трябва да направи нещо по-различно, трябва да поеме някакъв риск, да види докъде са му границите и какво може да си позволи. Мисли, че може би беше най-да по-монотонен филм и може би за това нямаше някакъв екшън, супер нова динамика. Всичко запазихте за края и някак успива човека. Ами той в началото и в края има екшен. През останалото време е по-скоро любовна история за история за взаимоотношенията, но разказана по доста нестандартен начин. Моята идея беше да направя неконвенционален филм, който да изразява мен, пак казвам. И реално погледнато има доста интерес от чужбина обаче за филма. Така че нещата са малко... Може в конкретика да кажеш какво означава в чужбина, защото... Да, разбира се, ами продавахме го в Китай, подписахме договор миналия месец, миналата седмица го предадохме като филм вече. В момента сме пред подписване с една дистрибуторска фирма в САЩ, така че има интерес, вече го взеха за някои фестивали, така че ситуацията е много относителна, нали, един филм. Той в повечето случаи не може да мине навсякъде, да бъде харесен абсолютно навсякъде и аз си давах сметка за това още от самото начало. Абе, не заснехте ли прекалено много епизоди на Скъпи наследници? 170, нали така ли се бъркам? 170 епизода, точно. Аз, честно казвам, малко се напрягам, в смисъл всеки ден, че трябва да го следа, ако го изпусна, нали, да, ще го връщам, обаче то си върви и съм много. Еми, то това е идеята, да е ежедневен сериал и ти да живееш с тези герои. В смисъл, действието на Скъпи наследници горе-долу се развива с времето, в което ние го гледаме. В смисъл, че то се развива за една година, сериал се излъчва за една година, така че идеята е да живееш с тях. Наистина са много епизоди, но пък хората понякога са доволни от това, защото те всяка вечер има какво да гледат и следят взаимоотношенията, историята и така нататък. Кое направихте специално за сериала? Цялото село Белевит е построено специално за сериала. Всяка една... Да кажеш, че къщите са построени, не сте ги намерили някъде? Къщите са построени тук в Витоша над киноцентър Бояна. Продуцентите наеха майстори от Лещани, от Ковачевица и абсолютно всички къщи, които виждате вътре, включително къща на Орлин и на Цветана Манева, са построени специално за това и повечето от тях са направени нарочно да изглеждат стари. Цветана Манева е уникална актриса, човек, просто това е топ попадение. Цветана Манева е невероятна, тя е жесток професионалист и като сме на снимки, тя го изисква това от другите. Тя идва, знае си текста, прави всеки дубъл перфектно, ако някой се изложи, остро е с него, но казва аз, в смисъл тя даже не го казва, аз го показвам. Аз съм професионалист, очаквам също от вас и е абсолютно невероятна жена и невероятна актриса.